Роботът, който искаше да стане приятел, в едно малко градче, в едно скрито лабораторно ъгълче, живееше малък робот на име Роби. Роби бил различен от другите роботи. Той не искал просто да върши задачи. Той искал нещо по-специално – да си има приятели. Роби наблюдавал децата на площадката всеки ден. Те играели, смеели се и си помагали. Той си помислил: искам и аз да се смея и да играя с тях, но как да стана техен приятел? На следващия ден Роби събрал смелост и отишъл на площадката. Той казал на децата с металния си глас: здравейте, аз съм Роби. Може ли да играя с вас? Но децата го погледнали учудено. Едно момче казало: ти си робот, не знаеш как да играеш като нас. Роби се почувствал тъжен и седнал сам на пейката. Роби не искал да се отказва. Той решил да научи как да бъде добър приятел. Той започнал да чете книги и да гледа децата, докато играят. Той забелязал няколко важни неща. Приятелите споделят. Приятелите слушат. Приятелите си помагат. На следващия ден децата играели с топка, но изведнъж топката се търкулнала под една висока катерушка. Никой от децата не можело да я достигне. Тогава Роби се приближил и казал: мога ли да ви помогна? Децата го погледнали изненадано и кимнали. Роби внимателно използвал механичната си ръка и извадил топката. Децата се усмихнали и извикали: благодаря ти, Роби! Ти си наш герой! Роби се почувствал щастлив. Той разбрал, че да бъдеш приятел не означава да си съвършен, а да помагаш и да се грижиш за другите. От този ден нататък Роби и децата играели заедно всеки ден. Те разбрали, че не е важно дали си робот или човек. Най-важното е да имаш добро сърце. Истинският приятел споделя, слуша и помага. Бъди като Роби!